8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 по радио Гама. Добро утро, Северозапад продължава с Мисичко и Хит радио Гама. Благотворителна каза за деца, лишени от родителски грижи, дома в Кула. Инициатори са собственикът на видински ресторанти и дискотеки Красимир Богданов, Николай Емилов. А за идеята се обяви и собственикът на още едно заведение, Светослав Цветанов. Добро утро, господа! Добро утро! Разкажете ни какво всъщност ви мотивира да се захванете с благотворителност и то в условия на пандемията? Мотивирани това да сме по-добри хора на първо място. Идват празници, най-нормалното нещо е да помислим какво може да помогне. Решихме да е дома в Кула, поради това, че главният инициатор Красимир Богданов е родом от Кула и се обединихме около тези три дома, тези три на брой и решихме кой с каквото може да помогне. Какво всъщност ще се изрази тази благотворителност? Подаръци ли ще давате на децата в дома? Какви ще са тези подаръци? Да, събрахме парична сума в тесен кръг, който реши да се включи. Обърнахме в играчки, дрехи и лакомство ще има за децата. Те са на различна възраст, и по-малки, и юноши. 21 деца ще бъдат. Както казах, домовете са 3 на брой, с умствена изостаналост са. И на 23 декември ще ги зарадваме, като им ги дадем лично. Какво всъщност ще се изразява самата инициатива? Значи тръгване 23 декември, както казах, 12 часа от ресторанта на Импулса. Импулс Рестобар, новия ресторант. Заедно с мотористите от клуба тук във Видин. Джекас. Се, нали, това си е наш клуб, квартален. Така, ще се радваме, нали, метеорологичните условия да позволяват да не вали дъжд и сняг само. Искате да кажете, че с моторите ще се да, точно така. Едно шоу да стане. Да. И приветстваме всеки, който желае, 12 часа пред ресторанта. И вече пак всичко да мине както трябва, смислено и да няма сняг, да няма лед, нали, да може да се движиме. И вече ако евентуално, нали, метеорологичните условия не позволяват, всеки ще ходи с колите натам. Имате ли още съмисленици в каузата и горе-долу? Имате ли идея колко човек ще... Еми за сега не е. Смисъл такъв зависи какви ще бъдат, нали, пак метеорологичните условия, защото всеки се притеснява, нали. И така, колкото повече, толкова по-добре. Да, колкото повече се берем. Как приеха в социалния дом хората, които се грижат за социалния дом, инициативата, която вие потехте да направите за децата с умствена изостаналост? Зарадвах се дечите са, въпреки обстановката пак, нали, да не знам дали ще можем да идеме да допрем до тях. Евентуално ще ги дам подаръците, нали, на хората, които са в дома, те ще им ги дадат. Ще се радваме да излезнат отвън, нали, да се порадват на моторите и така. Да, не съм ще бъде интересно, ако успеят да ги изведат отвън, за да видят вас дома, да се изведат на всичко това, защото за тях това ще бъде една емоция, да. Пред коледна, така да се каже. Ще се облечем в костюми на дял Коледа. Всички ще бъдат. Да, за сега, нали, зависи колко човека пак ще бъде, не се знае. Само млади хора ли са обединихте около тази кауза или има по-възрастни? Ми за сега млади, да, има и някой друг по-възрастен. Пак колега, наши мотористи и така. Какви са вашите наблюдения към младите хора в региона и в град Видин? Когато има такава кауза, искате ли да се обединяват и да помагат на нуждаещи се, както е във вашето? Да, обединяват се. Преди 2 години имахме пак кауза с моторна бала. Аз бях пак инициаторът. Имаше доста така голям интерес. До година живот и здраве пак ще го организираме и така. Не само с мотори, с АТВ-та ги придружаваме, баладжиите и така. Доста интересна кауза. Опитвате се да създавате емоции, да. В нашия малък град. Точно така. Добре, има още малко дни до старта на инициативата. Как хората могат да се включат в нея, ако желаят?
Не ми, има телефони, има телефони отдолу в Фейсбук. Също така на нашите лични профили, който с който може да помогне. Пак казвам, лакомства, играчки, дрехи и така. Може да дойдете и лично, който иска с нас, обявени часа, мястото на тръгване, да, да видите те децата. Колкото повече хора са, толкова, да, добре за децата, според мен ще се зарадва. Ако имаме директен, да, досък с тях. Може, да смисли такъв, може да дойдат и хора с кулина там и те може да се облечат, нали, в Дядо Коледа. Не, не липсва и някоя Снежанка да дойде евентуално. Няма ли да имате някоя? Еми за сега не, за сега не. За сега само мъжки да бъдат да се посвят това, което правите. Да. Дечица, който може иска да се вземе с него, в смисъл, нали, да се забавляват и те да се радват. И така, общо взето това е. Така е, наистина, хубаво е всичко това, което се опитвате да правите. Вие сте млади хора. Липсваше сякаш в последните години да се случват такива инициативи. Както казах, ти правили сте и по-рано, да, но не са толкова много. Сега нека отново да призовем всички, които искат, да могат да се свържат с вас на вашите лични Facebook страници. Казахте телефони, къде могат да бъдат? Да, под публикацията. Събитие е направено, то е публично, да, във Фейсбук. Още всеки ден се споделя. Да, там могат да намерят всякаква информация или да ни питат. Предполагам, че сте го разпространили в видинските Фейсбук. Да, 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 видински обяви. Има го навсякъде. Нека бъдем по-добри. Така е инициативата. Като напишат в търсачката, мога веднага да излезе и да се запознаят повече с информацията. Има точно много време, до 23 казвате, на 23 да, казвате, на 12 часа, да, дома Радко, дома, дома за работа. Да. Добре, сега се насочвам към теб. В едно наше предишно издание ти се оказа лош пророк, така да се каже. Каза, че локдауна ще продължи дори след 21 декември. Как ще се отрази това на вашия бранш от тук насетне? И нормално още по-зле. Колкото повече се продължи с тези мерки, толкова по-зле. И с липсата на помощ, главно това е проблема. Не толкова мерките, колкото липсата на помощ. Лош пророк, по-скоро анализирах това, което се случи първата част на пандемията пролетта и ми беше ясно, че няма как да е само тези две седмици, защото се тръгва от тук две седмици с идеята, нали, по две седмици да се увеличава, за да не, няма голямо напрежение още в началото. Още повече следя обстановката в цяла Европа, там се затвори всичко и нормално, ние следваме чужда политика, нормално и при нас да се затвори. Нали, ние не гледаме какво се случва при нас, не че е леко положението, но това, което, това от което се влияем е чуждата политика. Така че виждам какво става в Европа и ми е ясно, че и тук ще става. Видяхме вчера, че и Асоциацията на ресторантьорите от София са навидна с едно разпространението медиите, че не са съгласни и искат веднага да се отворят всички заведени ресторанти, за да посрещнат своите гости за нова година. Смяташ ли, че може да доведе това нещо и че всички вие, които сте в този бранш, може да се изправите дори на протест, така да се каже, за да може да се да случи това отваряне? Видяхме пък и изказването на министър-председателя и на щаба НОЩ, че казаха, че мерките се удължават до края на януар. Да. Значи, първо аз членувам в тази асоциация на ресторантьорите в страната. Наистина излязохме с такова писмо. Идеята ни е, че мерките, които бяха введени до сега, не дават никакъв резултат. Следователно проблема е някъде другаде. Процента на заболели, понеже това, нали, бройките не ги слушаме, мен ме интересува процента на заболелите, е същия, още откакто се затвориха дискотеките, припомням, че дискотеките още октомври месец, затвориха ресторантите ноември, края. Мерки няма и гледаме фактите. Най-логичното нещо е, като няма резултат от тия мерки, или да се измислят някакви други, или да се промени по някакъв начин ситуацията. Не просто да се удължава без ясна представа какво може да доведе това. Единственото, което знаем, е, че ще доведе до много фалити и много загуби на хора и персонал. Това е единственото ясно. Друго ясно няма. Добре, все пак виждаме, че хората от столицата и хората, които са собственици на големи вериги ресторанти и така нататък, са отдарени от цялата тази пандемия, да го кажем на жаргон.
и че очакват сериозно да се отрази това на техния бизнес, това вече се е отразило така или иначе. А как стоят нещата друг във Видин или в нашия регион? Какви са твоите наблюдения, защото ти имаш контакт с такива хора? Как смяташ, че след като се отворят ресторантите и заведенията, ще могат ли да потръгнат отново нещата? И тук седят по същия начин, който и в другите градове. С тази подробност, че сме най-бедния регион и нещата може би са една идея по-зле от другите места. Ако се отвори, непременно ще има резултат. Отново, разбира се, ще има ограничения. Няма да мога да използваме пълния капацитет, но все пак по-добре и на половината капацитет и да се работи, отколкото да не се работи изобщо. При всички случаи ще има загуби, но пак казвам, по-добре да се работи. Предвид това, че мерките просто са нелогични. Това е нещото, което най-много ме дразни мен лично. Продължават сега последните мерки до 31-ви, ще се отворят примерно ресторантите в хотелите, да. Кина, театри. Продължава струпването на хора в веригите магазини. Нормално празници са, всеки се втурва да пазарува. Виждаме какво става, снимки постоянно се споделят. Така че няма дистанция. Няма никаква логика и тези 6 човека, които са на маса в ресторантите, не мислят, че от тях идва заразата. Да. Точно така, аз предполагам, че и преди да се наложи този локдаун на заведенията и на ресторантите, хората, които са във вашия бранш, са имали резервации за коледни партита, да. За нощни. Аз работя също така в ресторант. И как се отразява в Видин? Еми как, единствено патят първо шефовете, после ни и накрая клиентите. Отказват резервации. Все пак, нали, нов ресторант в града. Всеки има интерес към него, нали, хубава храна. Отказват резервации и така. Мислехме, че до последно, нали, ще работиме, ще мине малко по, нали. Но просто всички, нали, всеки един, нали, мисля, всички сме изрядни, както трябва да бъде. Все пак открита, нали, кухня, работим с всички изисквания, абсолютно. Точно така, но мерките са за цяла България. Интересното тук е, че когато хората правят своите резервации за коледни партита, за нова година винаги се дават капаро за домашните. Да, именно, да. Какво да. Се случва, примерно тук в нашия регион, трябва да извикате самите клиенти, за да им върнете капаро? Да, някои клиенти идват, смисъл, нали, от приятели, нали, които, нали, смисъл, града не е, да, не е толкова, да. И смисъл ни казват, ресторанта, нали, отутре почва, нали, да събират, нали, връщаме капарото на хората. И така, звънат, някои звънат, други, нали, ние ги търсим. И така, още взето това е. Извиняваме се, нали, те хората знаят за какво става на въпрос. И така, това е. Ще се надяваме всичко да мине. Така е, сериозно ще бъдат въоръженията върху вашият бранш, за съжаление. Вие възползвахте ли се от мярката 60/40? Не съм се възползвал, не бяхме одобрени. Не съм се възползвал нито една мяра. В момента се кандидатства за тези 24 лева за персонала. Очакваме да видим какво ще стане. А успяхте ли да задържите персонала си, който до този момент е работил при нас? Защото виждаме, че в много заведения в страната просто собствениците принудени са да уволняват своите служители. Да, съкращават ги. Два човека вече работят на други места, към други бизнеси. Най-голямата опасност е това да не се преквалифицира персонала, защото много, така един, че много трудно се намира персонал, изгражда се много трудно екип и в момента сме успяли да изградим един добър екип, да се работи на едно добро ниво и тези нелогични мерки развалят всичко, просто персонала, нормално аз ги разбирам и търся някаква сигурност в работещите бизнеси. И дори да почнем, те нямат тая сигурност в нашия бранш. Точно така. Добре, сега да поговорим отново за това, за което ми гостувате, да обявим пак за каузата за дома в Кула. Как бихте призовали младите хора и не само хората в града да дарят нещо на децата в дома в Кула и да направят техния празник малко по-емоционален? Аз гледах една статистика, 70% от населението са пушачи и това е без малолетните пушачи.
А една кутия цигари струва над 5 лева. Според мен всеки може да се лиши от една кутия цигари, да, най-малкото, което е, и да направи едно дете малко по-щастливо, защото са празници. Нали, то, както една птичка пролет направи, така един ден не ни прави по-добри хора, но все пак ще ни помогне да вървим в правилния път. И най-важното е да се обединим и така, да сме всички заедно. Така е, наистина, да повторим пак на 23 декември, в 12 часа ще се съберете пред вече известен на ресторант във Видин. Но открит известен ресторант. Открит известен на ресторант, всички предполагам знаят. Всеки, който има желание, може да подкрепи тези млади хора и да се включи в тяхната кауза за дечицата в дома в Кула. Нека да им донесете наистина радост. Ние ви желаем успех във всички инициативи, които ще предприемате от тук нататък. Ние се връщаме отново след малко. Северозапад от 8 до 10 по радио Гама.